Брати и сестри, нашата съкровенна молба е дъгата на обещанието да насочи вашето внимание към чистото поле на развитие, в което първоначално живееше човечеството и в което отново трябва да се завърне. Амин. Това е светът на универсалното рождение, генезисът на началото. Амин. Одухотворение ви поглед да се насочи към първоначалния свят на духовното битие, на съвършенното битие, към света на първоначалния абсолют, към света в Бог, от Бог. Амин. В своята взаимосвързаност двата свята формират ключа към обновлението, към новораждането на първоначалния човек. Амин. Да. Амин. Скъпи приятели, в пролога на 4 Евангелия от така добре познатата ни Библия, подробно ни се описва с символи, които обаче напълно съответстват на действителността, как от утробата на божествената природа се ражда истинския Божи син. Една жизнена вълна от души, наречени микрокосмоси, се ражда или пробужда от всичко обгръщащата астрална първоначална природа, чрез изливащите се в тази божествена природа божествени мисли, точно както нашите мисли запалват искри в нашето астрално тяло. Така появилия се микрокосмос продължава да се развива по-нататък в един процес на себеосъществяване, защото зад него действа Божията мисъл, Божията идея. В по-нататъчното развитие в полето на изява на микрокосмоса се освобождават етери, които се концентрират около ядрото или розата на микрокосмоса и приемат формата на мисловната картина, която стои зад пробуждането. По този начин някога истинският човек беше роден от вечността, съвсем разбираемо, по природа свързан с бащата. Дух, душа и тяло бяха изявени, защото го сътвори Божията мисъл, духът. Изяви го микрокосмосът, душата. Доказа го етерно-материалната дреха, тялото. Амин. Брати и сестри, погледнете сега какво е станало с нас, с тези, които в правремената злоупотребиха със своята свобода и проявиха една бунтарска природа. Вижте какво е станало с нас. Величавото първоначално тяло вече не може да се изявява. То е изчезнало, защото едно етерно материално тяло има свойството да се разтваря в нищото, ако не бъде захранвано от едно астрално майчино поле. Първоначалната одушевяваща същност, микрокосмосът, душата, е станала бездейна, празна и вече не е в състояние да се изявява. А духът,
който породи това чудо, се е оттеглил. Вижте какво е станало с нас. Чрез един земен процес на раждане, сега се ражда една личност и се свързва с един микрокосмос, с една душа. Тази личност сама по себе си е едно друго чудо на Божията любов, защото трябва да бъде разглеждана във връзка с един авариен план, чрез който падналият първоначален човек отново може да бъде съживен. Следователно, земната личност, като преходно явление, има призванието чрез себеотдаване да освободи своята душа, своя микрокосмос от сегашното състояние. Тоест, чрез един ентуристичен стремеж да се разтвори в другия, който отново трябва да бъде събуден за живот. Към всички нас се отправя зов да осъществим този велик освещаващ процес чрез могъщата сила на първоначалната природа. Амин. Приятели и приятелки, всички вие знаете, че в началото на Евангелието, чрез силата на първоначалната природа, се появяват два образа, които ни разясняват пътя и великата прекрасна цел на себеотдаването и ни дават пример за това с живота си, а именно Йоан и Исус. Йоан Кръстител и Исус Христос. Това са двама мъже, двама пророци и спасители, които действително ни изявяват спасителното учение, неговото начало, неговото протичане и неговото чудно превъзмогване. Йоан е природно роденият човек като нас, който е абсолютно решен да върви по освобождаващия път и затова с цялото си сърце приема всички негови последици. Този човек при нас е най-голямата жертва, която може да направи един човек, защото той жертва самия себе си. Той е наречен пророк и кръстител. Пророк е, защото провъзгласява единствения път на освобождението, който е възможен за едно творение от аварийния порядък. А чрез това, че чрез живота си сам дава пример как да се върви по този път, от него се излъчва голяма сила, защото колкото повече се пречиства, толкова повече се свързва с първоначалната фундаментална природа и затова е в състояние да раздава тази прекрасна сила и на други. Така той същевременно е и кръстител, което означава приносител на сила, защото нищо не е по-заразително и вдъхновяващо за дела от живота на човек, който прави това, което казва и живее така, както учи. Вследствие на това, Йоан стои пред нас като прототип на истинския ученик на духовната школа на младото гностично братство. Амин.
Бъдете готови за едно ново време. Уважаеми гости, скъпи приятели! В края на всяка епоха човекът винаги е поставен пред собствената си житейска задача. Да се пробуди и да живее от духа, който все още е латентен в него. Във всяка епоха обаче има сили, които пречат на това развитие и се стараят да отклонят човека от тази основна жизнена цел. Затова, ако иска да изпълни жизнената си задача, той трябва да развие една ясна различителна способност, решително да отблъсне отклоняващите го сили и да се насочи към градивните сили. Причините за явленията в нашето съвремие стават все по-скрити и завуалирани, което изисква особено голяма будност. Още повече, че хората насочват интереса си изключително само върху външни, в повечето случаи незначителни неща. Затова човечеството винаги е призовавано към трезвост, към ясно разбиране на истинската си житейска цел. Исус Христос е предупреждавал своите ученици, както и последователите си с думите от Евангелието на Матей, глава 24, стих 42. Затова бъдете будни, защото не знаете в кой ден ще дойде вашият Господ. Тези разтърсващи думи, както тогава, така и днес, са все още напълно валидни. Защото объркването и отклоняването от Бога в наши дни, в сравнение с времето на Исус, са далеч по-големи. В тази връзка помислете, например, за ядрените и космическите изследвания, за охващащите целия свят информационни и съобщителни системи. Да, днешният човек смята, че в значителна степен се е освободил от влиянията на природата. От това възниква и измамното му чувство за свобода. Усещането, че стои над творението, че той самият е твореца на собствения си свят. По този начин човекът допуска в себе си най-вече силно привързващите го към този преходен свят сили. Дори чувството му за свобода е една от най-силно привързващите го сили, защото илюзиите водят до най-силно обвързване. Но поради това, че човекът в действителност не е свободен, той е подложен на стареене, болести, конфликти и смърт. Обаче колкото по-силни стават обвързващите сили, толкова по-голяма става и силата за освобождаване от връзките с материалния свят. В епохата на Водолея Христовият дух действа в света по нов начин. Той разтърсва човечеството, потиквайки го към познание на сегашното положение и истинското предопределение на човека. Духовната школа на Златният Розенкройц изпълнява една много важна задача в рамките на това действие на Христовия дух. Хората са призовани отвътре и отвън да вървят по пътя, който води към истинския живот. В продължение на столетия много велики пратеници на духа са се стремили да развият в човека качествата, които ще го доведат до ясното разбиране на неговата задача и ще променят живота му. Нашият духовен и материален организъм е напълно съоръжен за осъществяване на тази задача, а пътят към освобождението отдавна е прокаран. Пътят представлява златният мост, който ни води към целта. Христос и служителите му работят непрекъснато за поддържането на този мост. Пред този мост стоим сега. Ние трябва да направим крачка напред, да тръгнем по пътя и да го вървим стъпка по стъпка в силата на Христос. Пътят е пилигримското пътуване на божествената искра в човека от безсъзнателност до пълна съзнателност. Тази искра, която е свързана с нашата микрокосмична система, е дете на светлината. Поради това, тя постоянно е призовавана от светлината, било то съзнателно или несъзнателно. А тя не може да реагира по друг начин. Тя трябва да се върне при светлината, колкото и големи да са препятствията по пътя. Затова човекът, като носител на този божествен принцип, боледува, ако от влияние на силите, свързващи го с природата, застине на едно място. Или казано по-ясно,
Като се храни от дървото за познание на доброто и злото, човек става жертва на съблазните на земния свят, изпълвайки се със смъртта. Колко силно е влиянието на тези съблазни. Ние като хора ги изпитваме ежедневно в безброй варианти. Служителите на светлината винаги са посочвали това властващо над хората влияние на съблазните. Те самите са били притискани от тях. Да си помислим само за изкушенията на Исус в пустинята. Никой истински търсиш на другото, Божественото царство, не може и не е пощаден от тях. Едва когато човекът, озрял чрез много опитности, разбере, че днешният му път е погрешен, че се отклони от Божественото откровение, може отново да осъзнае своята житейска задача, а именно пълна промяна и тръгване по пътя на освобождението. Към тази задача човечеството бива призовавано от Божиите пратеници. Сега, чрез импулсите на Водолея, човечеството се подготвя за едно ново време и за едно ново развитие. Но за да разбере словото на пратениците, посланици на вечната Божия истина, търсещият трябва преди всичко да се насочи към него. Той ще трябва отново да започне да се храни от дървото на живота и така словото на истината и мъдростта ще стане видимо в съществото на истински търсещият. За да може смисълът на живота и духовният център да станат видими за човека, от време на време пред него се поставят две огледала. Едното огледало служи за изследване на най-дълбоката ни същност. Това е огледалото на мистериите, които идват пред нас под формата на универсалното учение. Когато се срещнем с универсалното учение, може да се случи така, че светкавично в един миг да видим себе си и житейската си задача като в огледало. Другото огледало е огледалото на времето. Събитията от обкръжението ни отразяват нашите пропуски и грешки. Конфликтите, страданията и смъртта сочат на човека, че той е направил нещо принципно погрешно и че трябва отново да се насочи към най-дълбоката си същност. Така двете огледала, това на мистериите и това на времето, са свързани едно с друго. Едното ни показва какви сме като земни същества и стимулира копнежа ни към освобождение. Другото пък ни напомня, че сме същества на вечността и ни води към освобождението. Навсякъде се виждат предвестниците на големия обрат, в който вече сме навлезли. И въпреки това си мислим, после, по-късно, утре ще започне с новия път. Но ние живеем днес. Големият обрат вече е започнал. И за това сега може и трябва да се започне с пътя. Но как с охота отлагаме началото за утре? И как с охота си стоим все още във вчера? Само не днес. Ние се вкочваме здраво в миналото или очакваме всичко от бъдещето. Нашето съзнание винаги е насочено към външни преходни неща. Но погледнато в светлината на истината, външното е мрак, невежество и празнота. В Библията се говори за неразумните и за разумните девици. Този, който затъва в миналото и очаква всичко от бъдещето, е като една от 5 неразумни девици, които очакват с маслото на земната природа, т.е. с едно изцяло насочено към сетивния свят съзнание, идването на духа, или изразено с езика на Библията, идването на годинника. Обратно, 5 разумни девици са онези, които са приготвили лампите си, или изразено съобразно времето, своите събудени души с маслото на обновлението и са ги запалили в силата на Христовата светлина. Затова в Библията се казва: дръжте лампите си запалени, когато Господ се появи през нощта. Това означава да осветим по-добре нашето обкръжение чрез вътрешната светлина и да изпитаме силата на тази вътрешна светлина на истината. По отношение на универсалната светлина, човекът е един нощен обитател, дори когато му се е отдало технически и изкуствено да превърне нощта в ден. Затова би могло да се каже, колкото повече лампи осветяват външната тъма,
толкова по-непоницаема става вътрешната тъмнина. Ако сега погледнем в огледалото на времето, ще възникне въпросът: станали ли са светът и човечеството по-богати в резултат на всичките си технически завоевания? Отговорът е отрицателен. Чрез неразумното прилагане на космическите жизнени закони, човешката жизнена вълна, включително всички природни царства, са достигнали до извънредно тежко положение. Силите на космическите излъчвания многократно коригираха хода на времето и който внимателно проследи днешните събития, не ще пропусне да забележи коригиращите въздействия на тези сили. Едновременно с това, точно в това повратно време, всеки истински търсещ ще получи възможността да види ясно в огледалото на мистериите собствената си житейска задача. Тоест, да превърне собствената си ограниченост във времето в безгранична готовност за изпитване на вечността днес. Ето защо може да си каже: съдбата на диалектиката може да се избегне, когато се върви по пътя на новораждането на истинският човек. Когато предупреждението дойде и бъде разбрано, е спешно необходимо да се задълбочим в него от любов към Бога и човечеството и да го разпространяваме. Затова за нас прозвучава зовът на всички гностични братства, които вървяха преди нас по пътя на служенето. Бъдете готови, всички вие, които искрено желаете да видите в идващата тъмна нощ освобождаващият изход за страдащото човечество. Пригответе се по възможност още днес и се присъединете незабавно към редиците на онези, които излизат да извършат класическата жътва тук и сега. Онзи, който се стреми истински, намира сигурна основа в съвместната работа, в пълно съзвучие с Христовите лъчеви сили, съпровождащи тази задача. За ръката да държим запалени нашите лампи, нашата душевна светлина означава непрекъснато да сме насочени към Божествената светлина, непрестанно да държим сърцето и главата си в чистия астрален пламък на полето на братството. В книгата на Тома, намерена в Нак Хамади, четем изреченото от Исус: само в светлината има светлина. Оттам следва и въпросът на Тома към Исус: Господи, защо видимата светлина, която свети за хората, изгрява и залязва? Спасителят му казва: О, блаженни Тома, видимата светлина свети за вас, не за да останете тук, в това място на мрака, а за да можете да го напуснете. И когато всички избрани изоставят животинското, тази светлина ще се оттегли обратно при своята същност и нейната същност ще я приеме, тъй като е била добър слуга. Блаженството, за което Исус говори тук, е едно състояние на готовност на човека да приеме в розата на сърцето си гностичното излъчване на Божествената светлина. В тази книга на Тома, подготвената за това душа вече не е невярващата. Атмосферните Христови импулси пораждат в нея изключително безпокойство и я потикват към търсене. По този начин Христовата сила отново получава директен достъп до духовната искра. Само в светлината има светлина. Тогава външните излъчвания на зодиака не могат вече да владеят изцяло човека, чрез естествените излъчвания на Слънцето, Луната и планетите. Ето защо в центъра на микрокосмоса, в праатома, в седемлистната роза е ключът към истинският живот, към истинското начало, към съвършено новото изграждане в светлината и от светлината. Ако успеем да събудим този спящ в нас праатом, тази централна точка в нашето микрокосмично същество, и той започне да отразява Христовата светлина навътре в нас, тогава ще познаем пътя към първоначалното и, както казва Лао Цзъ, ще държим в ръцете си нишката на Дао. Якоб Бьоме в своята книга Аврора или Изгряващата утринна звезда също говори за раждането на първоначалния,
седморен образ на истинския човек. Това новораждане се извършва по волята на единия и чрез излъчването на универсалната любов. С тази седморна система освободеният човек застава отново в рай, в Царството Божие, в вечното божествено рождение. Якоб Бьоме казва също, че човешкият език не е в състояние да изрази цялата безграничност на Бога, в който няма нито начало, нито край. В гностичното произведение Писте София се описват 5 сили, 5 пламтящи потока, наречени пете помощника, които се намират в средата на неизмеримата дълбочина на Бога. Символично тези 5 сили образуват пентаграма, печата на първоначалния истински човек. Този, който като Йоан Кръстител изправя пътя за другия, идва след него, отваря съществото си за тези 5 помагащи потока от Божественото царство. Тогава настъпва превръщането на 5 насочени в видимия свят душевни качества, 5 неразумни девици, в 5 разумни девици, които са запалили душевните си лампи с маслото на обновлението, разгърнали са петорните си нови душевни способности. В един така подготвен човек светлината, любовта на Божия дух се отразява без пречки. Такъв човек изпитва безмерната дълбочина на всепознанието. Той изживява вътрешния и външен мир на безграничния всемир. И посветленото му съзнание е безгранично подготвено и съоръжено за работа за освобождаването на човечеството. Да сме подготвени означава да можем да посрещнем годинника, т.е. духа. Затова идващото време трябва да намерим много хора, подготвени и съоръжени за истинската мисия на християнството в епохата на Водолея. Тази мисия трябва да охване не само отделни индивиди или групи, а цялото човечество. Ако изследваме по-задълбочено днешната ситуация на човечеството, не ще ни обедни от погледа, че земното развитие на човека е достигнало една ясно забележима граница. Човешкото съзнание е предопределено за много по-големи възможности, отколкото да живее ден за ден или да се посвещава на научни или технологични играчки. Той е призвано да запали духовното ядро в човека и така да даде началото на раждането на един напълно нов човек, идващият нов човек, който да расте в милостта на Христовата светлина. Епохата на Водолея създава условия, в които съзнанието на човека се призовава към тази мисия и се настройва към нея. Готови за тази мисия са всички, които се стремят да разбират смисъла на живота и които чрез вяра нападат егото си с всичките му недостатъци. Всички те ще могат да се свържат с обновяващата Христова атмосферна сила. Скъпи приятели, нека да се постараем да разберем това универсално послание, което идва до нас от космоса, от универсалното учение и от ядрото на собствената ни душа. Това е зовът на Христос и Неговите служители. Посредством освободената за всички универсална сила на любовта, цялото наше същество може и трябва да се преобрази и да се посвети на посланието на вечната истина. Тази истина ни освобождава и ни свързва с висшата цел на универсалното братство – избавлението на света и човечеството. Амин!
Така ние крачим напред в червеното на кръвната свързаност и живеем от оранжевия блясък на Божията прана. Наше е златното сърце на Христовото слънчево сияние. Ние се сплотяваме в зелената страна на надеждата. Пред нас, в далечината, широко се отваря синия простор. Облакът на Господ ни предвожда, обагрен в индиго. Тогава премахнат ще бъде всеки вуал пред лицето и ни очаква виолетовата кралско-свещеническа мантия. Амин. Братя и сестри, нашата най-съкровена молба е на базата на цялостното въздействие на седморната дъга на обещанието, всеки ученик да бъде доведен до славния край на всички неща. Амин. Да, амин.